Младежи, добре дошли на третото ежегодно зимно изкачване на Витоша. Не! А, лицето и майка ти да ева нещастник! Добре са, мамо да ева. О, не, тук е минуто поле, тук се пропадаше. Отвратителна пътека. Единствената пътека. Какво? Единствената пътека. Нека да се информираме. Айде. Храстови съобщества на клек. Или пинас муго. Само лек. Кукумбер. Втори експеримент. Не стана пак. А, Сашо. Айде, айде, айде. Добре, стигнахме на нормалния път. Единственото нещо, което спасява планината в момента е чайчето на Сашо. Много тежки условия. Температурата е около минус 10. Просто не. Част от планинска групировка. И двамата. Мяра се връщаме. И нямахме до тука. Ще повторим. Януари. Това ще бъде по-лесно. Ставам. Айде, връщаме се в гората. Това начава края на пътя. Тогава става само да намерим место, защото... Това съм тука. Ти си тука. За комуникация, малки, теж Марио. Не плащат билс! Дядо Коледа и Спинар! Айде, дядо! Ще дам един дядо Коледа на себе. It's beginning to look a lot like Christmas. Виждате за първи път дядо Коледа против. Дядо Коледа не съществува, май. Обичам да пипам мекатит. И полно... Това обича да пипа явно. Три. Здравейте!